В София отбелязването на освобождението на България започна с панихида молебен в храм паметника Свети Александър Невски. Тя беше отслужена от негово светейшество българския патриарх Неофит. С благодарност и признателност днес православна България отново свежда глави в дълбок поклон пред паметта и подвига на всички знайни и незнайни герои на нашата свобода, възкресявайки техните светли образи и свещено дело. Вечна и блажена да бъде паметта на героите на българската свобода. Пред паметника на незнайния вой се състоя церемония по издигането на националния флаг и поднасяне на венци и цветя. Злато! Диги! Тържествата продължиха със смяна на почетния караул пред президентството. С три багреници в ръка, жители и гости на столицата отбелязаха празника в центъра на града. Това е, така се каже, началото вече на новата българска държава, въобще свободата, всичко, което тя олицетворява. Въпросът е да имаме един ден, който наистина да кажем и да празнуваме тази свобода, която е в крайна сметка дошла и по един или друг начин днес сме това, което сме заради нея. Млади опълченци, венчайте България с лаврови венци! Аз ще ви кажа, аз живея за съжаление в чужбина и специално за този ден си дойдох. Исках да съм на този ден да видя на място, да изживея отново това, което са изживяли някога нашите прадеди. 3 март, в мир народът ни добрува. 3 март, днес България празнува.